Агресията не е решение. Гледа тая, бе. Гати марулята. Абе, няма ли вече фейс контрол от транспорта, бе? А гледай го то отпред. От кога кюфтетата ги доставят извън чинията? Вербалната агресия е също толкова неприятна и болезнена за останалите, колкото и физическата. Не толерирай подобни прояви, ако си свидетел. И не забравяй. Нали запомни? Няма значение кой си. Няма значение имаш ли големи мускули или дебели връзки. Няма значение дали някой те провокира и какво заслужава. При никакви обстоятелства агресията не е решение. Кампанията "Агресията не е решение" се финансира от Министерството на младежта и спорта и е част от Националната програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта 2017 година.